Сега търсим първите коментари и реакции след снощните антитерористични операции в Париж и след обращението към нацията на президент Оланд. На пряката ни линия от френската столица е колегата Бождар Чеков, кореспондент на списание Тема. Бождаре, здравей! Добро утро! Здравейте! Какво можем да добавим към това, което казахме? Има ли вече някакви официални данни от страна на полицията, на разследващите? Нещо, което можем да добавим към този час от снощните спецоперации, проведени от френската полиция и специални части? Сега всичко, което се случи, благодарение на медиите и на електронните връзки, е известно за всички. Техническата част приключи. 17 трупа, 3 от които са на полицай, 12 карикатуристи и 4 обикновени французи от еврейски произход. Всички тези хора са невинни и шокът е огромен. Но искам да кажа първо, че след това изпитание, което е френски 11 септември, подобно на американското общество, Франция се събужда по-сплотена и по-силно от всякога. На първо място се слага нейната репресивна система. Полицията и жандармерията се показаха на изключително високо ниво. В смисъл, те спасиха много други живота, може би, с начина, по който действаха. Но това, което се случи, повдига множество други въпроси. И тук искам веднага да кажа, защото следа реакцията на много българи, мои сънародници, относно това, което се случва във Франция. Искам да кажа, че Франция е на опитно поле за мирното съвместно съществуване на различни религии и етноси. Да. В това отношение, това, което става във Франция, което ще стане, ще бъде много полезно и за самото българско общество. Искам да те попитам с това дали има нови данни за издирването на жената, която също е замесена в някаква степен с инцидентите и по-специално с вчерашната заложническа драма в магазина в еврейския квартал в Париж. Да, това е вторият етап, който се нарича съдебната анкета. Всички техни връзки, всички техни контакти, като се започне с тази жена, нейната фамилия, вече баща е арестуван, всичко това ще бъде издирвано и всеки живота на тези хора, откакто са се родили до техната смърт, ще бъде проучен и поуките ще бъдат извадени. Но казвам, това е техническата, полицейска и съдебна част на нещата. Но има други много по-важни неща, които са как се стигна до това нещо и как ще живеем за бъдеще заедно с хора, които практикуват противоположни религии. Това е следващия ми въпрос към теб. Наистина, как ще продължи живота от тук нататък? Ти сам каза, Франция наистина е пример за това, как могат да живеят хора от различни етноси, култури, религии заедно. Да, това е въпросът. Как се стигна до там? Трябва да припомня, че атентати във Франция се вършат отгоре-долу 20 години. Тези, които вършат тези антитати, са едни и същи. Всички те са френски граждани. От само себе си въпросът изисква разрешение и цялото френско общество ще наложи разрешението на този проблем, ще зададе този въпрос при следващите избори във Франция, защото не може само да се говори за свобода и демокрация, без тази свобода и демокрация да бъдат обградени със съответния парапет, със съответните закони, които да предпазят обществото от подобни прояви. Казвам, всички тези атентати и убийства са извършени от хора от един същи произход. Чух няколко оправдания, че са били в затвора и поради това са подивели и така нататък. Искам да ви кажа, че много вече станаха, доста българи минават през френските затвори, никой от тях не отиде да убива френски журналисти. Каква е разликата между излезите от затвора българи и излезите от затвора араби? Сами може да си направите извода. И в това отношение въпросът не е само към френските власти, ами към френските мюсюлмани, които трябва наистина да се произнесат за начина на живот, дали светската система е тази, която
избират или трябва да бъдат, да живеят със закона на Корана. И тук е огромното противопоставяне на начина на живот между тези общности. И считам, че мнозинството французи и политици ще направят така, че мохамеданите и мюсюлманите да вземат една позиция много по, много по-ясна по отношение дали желаят да живеят по-светски или не. Прав си, това е въпрос на един много широк и много дълбок, бих добавил, дебат, който предстои в френското общество, но аз в началото на предаването казах само един от акцентите, които снощи френския президент отправи към сънародниците си. Какво прочета лично ти в това послание на Франсуа Оланд, освен че трябва да се пази демокрацията, свободата и плурализма? И как мислиш Франция трябва да отговори на случилото се? Сега, аз считам, че политиците са временни. Франция е вечна, така да се каже. Те идват и си заминават. Хубавото е, че политиците се изявиха като солидарни, което, не знам, трудно се приема, но все пак изявяват солидарност в името на националната сигурност. Приемам. Но има една огромна вълна на общественото мнение и мислене, която изисква от тях мерки, които за сега ги няма. Във Франция има крайни квартали, които отглеждат зверове. Тези момчета са ползвали социалните помощи на Франция. Те имат паспорти, които им позволяват да пътуват. Оказва се, че са школували в Йемен. Може би в Сирия са се били. Говори се за 2000 завърнали се оттам. Говори се за 1200, които в момента се бият там. Френски граждани. Законодателната система трябва да отговори на въпроса как е възможно това нещо. И разбира се, в края на краищата възниква въпроса как се получава френско гражданство. За сега се получава автоматично, всеки, който е роден във Франция, получава такова гражданство. Настройката срещу, говори се, чужденците, младежите, но може би трябва да се нарекат нещата с истинските имена. За кои чужденци става дума? Онзи ден цитирах френска преса и френско радио, което съобщиха, че по време на минутата на мълчание цяла Франция се изправи. В много училища има деца, които не са се изправили, са отказали тази минута на мълчание в памет на загиналите, и това са деца с мюсюлманска вяра. Следователно вкъщи те са били обработени от родителите да не отдават почет на загиналите. Това са битово-социални проблеми, които те първа във Франция ще бъдат обсъдени. И аз съм сигурен, че яснотата, откровеността ще помогнат на хората, които живеят на тази територия, да са им по-ясни нещата. Защото наистина културата и проблема какво точно е исляма е много мътна работа и тези проповедници на исляма в крайните квартали, които никой не е избирал, които нямат никаква диплома, те насаждат омраза срещу светското общество. И това е именно опитната площадка, която Франция представлява за страни като България или други на Балканите, където има смесено съществуване на различни религии. Ако трябва да обобщим, нещата отиват към дебат за това каква трябва да бъде бъдещата миграционна политика на Франция, дали изобщо тя ще се нуждае от някаква промяна. И накрая, съвсем накратко да те помоля, мислиш ли, че след всичко, което стана, е необходимо преосмисляне на мерките за сигурност? Стана ясно, че в момента във Франция те са повишени, ще останат, може би, такива известно време. Разбира се, но едно общество не може да живее само с полиция и армия по улиците и по кварталите. Нещата са много по-дълбоки. Най-важно е съзнанието на хората, гражданското им съзнание, защото Франция е демократична страна, хората са свободни. И тази свобода се заслужава, но всичко това трябва да бъде осъзнато и
най-вече в семейната среда. Поради това трябва да се види как живеят тези семейства, които произвеждат деца, които стават зверове и които избиват неверници, защото всички останали са неверници според тях. И това свободно пътуване между страните, където е крайния ислям и Франция, също там мерките за сигурност трябва да бъдат засилени. Но повтарям, не е армията, полицията и хеликоптерите, които са разрешението на проблема. Проблема е гражданското съзнание на всички френски граждани и какво е точно френски граждани. Това трябва да се... И това е въпрос, който чука на вратата с всичка сила. И казвам, видях как от страна на България интерес е огромен към събитията във Франция и не само в България. Меркел пристига за манифестацията в неделя заедно със своя министър на вътрешните работи. Да, целият свят се интересува от това какво става във Франция. Европа се готви, Европа се готви, Европа осъзнава, че проблемът чука на вратата. Ще търсим неговото разрешение и ще търсим начините заедно с всички наши събеседници. Ще дадем днес възможност в Съвет 150 да чуем много гледни точки по този въпрос. Благодаря. Пряко от Париж се чухме с колегата Бождар Чеков, кореспондент на Вестник.